Ей, не може ми толкова. добре. Много е яко. Значи, товарим кайтове, т.е. взимаме турето, товарим кайтове според мен максимално рано, дори товарим още сега. След това ще отидем да видим вашите празниците малко, те да вият малката. И понеделник директно тръгваме, дали тръгваме от там или тръгваме от тук, трябва да се разберем и с Миро и банката. Дуските, финките, помпата. И това е, кой си? Готово да, не стваря. А с малкото ни ще ще правим. Има преди да поседим малко по-дълго време там, тя сега няма никакъв проблем с детската градина. Обаче, когато ти тръгне примерно в тип първи клас или нещо, вариантът е тя така иначе в момента лесно може да мигрира от нейното училище, защото той е част така или иначе от това към тия международни вериги. Според мен, докато тя не стане на някаква възраст, с която наистина е абсолютно необходимо постоянна среда или социални контакти, такива, които да си... Да. Вече по-сериозни приятелства за възможност, може да си правим каквото искаме. Това, което аз си представям, около една година можем да изкараме, докато построим там всичко и направим всичко в Шри-Ланка, с острова. А след това може да местим вкъща в Испания. Калуян винаги, винаги е искал да пътува още от съвсем малък и той ориентира всъщност живота си под форма на това аз искам да пътувам и какво ще правя аз като пътувам и как мога да го правя най-добре. Определено аз не възприемам себе си като бизнесмен. Основното нещо, което ме движи наистина са пътуванията и никога не съм търсил максимално добрата бизнес възможност, за да отида или стоя някъде. По-скоро мястото, което ми харесва да посетя и това, което ми позволява да науча. Но ние имаме някаква принадлежност към България, определено, защото сме българи, т.е. харесвам си ми си приятели, среда и всичко останало. Но по отношение на живеене си имаме един такъв собствен начин на дефиниция, който го наричаме поживяване. Т.е. ние не живеем никъде, поживяваме някъде. Сега примерно си говорим, поживеем малко в Шри-Ланка, че там имаме някаква инициатива. След това ще си поживеем вероятно малко в Испания. Такъв е планът за следващите две дестинации. С Миро направихме един тип такъв мастермайнд група, в смисъл, която нали, споделих за идеята, че купуваме остров, че искаме да го направим мега яка така и дестинация и всичко останало. Там, което сме намислили. И се чудихме по какъв начин да формираме острова, не само да бъде такава дестинация, която да е кайт с готини хора, които искат да правят там, и някакси да бъдат и soulmates. Излезаха много готини идеи в тази посока. Идеята е следната, да се направят тематични седмици или месеци. Тоест да имаш примерно месец, който е посветен, да речем, на, примерно, на финанси. И там са още взето хора, които се занимават с финанси. Може да има месец, който е свързан предимно с арт или с нещо друго. Може да има месец, който... Да, може да е месец, който е свързан предимно с science. Един от принципите ми общо заето е, че действително за мен едно от много важните неща е да разбера колкото може повече за местните хора, обичаи, религии, философии, абсолютно всичко. Един от начините е имайки бизнес. Когато имаш бизнес, това много ти помага. Друг начин е да се слеем с местните хора максимално и за да направим това, винаги се възползвам от покани. Отивайки в някаква шантава държава, да спиш и да живееш в семейството, което те е поканило, те може да там работите заедно или не, или по какъвто и да било начин, се научава страшно много. Нямам никакви страхове. Детето, що ме се сме, значи възможно най-доброто място. Но считам, че е по-важно да се учи да живее в движение. Той света в момента като цяло позволява адски много движение и отива много в тази посока. Всичкото дигитално номадство, всичко това движение на страшно много хора, според мен показва тенденция. Ние имаме над 140 държави посетени, аз имам към 140 държави посетени. Но това, което ме прави действително щастлив е, че огромната част от тези държави сме ги посетили заедно с цялото ми семейство и в половината от тези държави имаме някакъв бизнес, имаме някакво нещо собствено присъствие, а това дава много. Аз имам едни 7 компоненти на щастието, на какво ги наричам. Това са 7-те неща, в които инвестирам време. Максимално голяма част от времето си инвестирам в тези 7 неща, за да може нещата да са ми гладки. Две от тях са свързани с бизнес. Едното е с чисто стандарт на живот, т.е. това е тази част от времето си, което аз отделям, за да можем ние да имаме този стандарт, който имаме. Една друга част от времето си, не по-малка обаче, вкарвам в себе усъвършенстване на тема бизнес. Затова разделям парите и уменията и какво ти носи умението. Умението ти дава самочувствие. Това, което аз в момента силно вярвам, е в
това, че човек, който ако успее да постигне вътрешен баланс и хармония, до степен до която да се чувства супер добре в кожата си, той няма нужда да си търси реализация, защото тя обикновено тя го намира.